От 11 години насам в средата на септември въздухът в търговишкото село Буховци се изпълва със сладко ухание на мекици. Местното читалище Развитие 1906 събира най-добрите майстори, които демонстрират уменията си в приготвянето им и споделят тънкости. Мекичките им са постни, само от брашно, мая, олио, сол, вода и малко захар. И се включваме с желание, защото ние също сме майки, баби, ние си посрещаме децата. Моята майка едно време много месеше. Много ние те сме запомнили да меси баници, мекици, да дърпа, да нахрани. Ние бяхме повечко деца. И аз също много обичам и предавам. Имам си две снахи, които също много добре се справят с това. Сега ще ви кажа една рецепта по-хубава от тази, която виждате тук. Това е кисело мляко, малко содичка, пакетче мая, две яйца, водичка и брашно, колкото поеме. Тасвате стото цяла нощ и сутринта се пържат едни красиви, мекички, вкуснички мекички. Искам да кажа, че обичаме селото си, затова продължаваме нашите традиции и най-вече да кажа, че това, което правим в момента, всичкото е с много любов и точно за това са толкова вкусни нашите мекици. На опашката за мекици се нареди и кметът. И това е една страхотна традиция. Читалищата да запазят българското, да запазят традицията и да видят и младите момчета и момичета как се приготвят едни перфектни и вкусни мекици. И традицията наистина се предава на следващите поколения. Старая се всяка събота или неделя да правя мекици за цялото семейство. Доставяме удоволствие. Имам рецепта, която съм наследила от моята баба, след това майка ми правеше по тази рецепта и сега се старая и аз да я спазвам. А мекичките са най-вкусни с домашно сладко. И затова тази година нашето читалище предлага 4 вида сладка. От синя слива, от праскова, от кори от диня и мармалад от смокиня. Идната събота пък в съседното село Макариополско предстои празник на баницата. Ще ви заведем и там, за да предадем традицията.